Навини и задника, защото ще убия. Маме, цяре ме, майка му стара, бе. Стани да ме видиш, бе! Научих се от тебе. И аз своих червил му го махнах. А, не. Късмите да си направиш, да имаш тук за да... Що ме видиш, бе? Че да не си им задника, бе, че му къси. Не знам, на него му хареса за да с грим. Аз мисля, че тук що много направих ПРС. Чуш, какво стана, бе, брат? Слушай, Никол, няма да спиш цял ден, ставай! Не, боли ме главата. И Ще поглед- ти мие, стига спа, бе! Чат! Моля ви се, спасете ме. Стига